Някои хора имат съдбата да променят историята. Днес в Боен клуб ще говорим за Масатацу Ояма, легендарният майстор, създал карате Киокушин, стилът на победителите. Киокушин е най-разпространеният стил карате в света. Негов създател е Сосей или основател Масатацу Ояма, роден е в Южна Корея през 1923 година. На 20 години получава четвърти дан по окинавско карате и четвърти дан по джудо. Освен с множеството си постижения, Ояма е известен и с въвеждането на тамешивари или чупенето на камъни в съвременното карате. Тази невероятна сила той трансформира в теорията си за карате, че щом може да чупи камъни, ще може да прави същото и с човешки кости. Започва да тества възможностите си, като се бори срещу бикове. Всичките 58 животни, срещу които се е изправил великият майстор, са победени. За най-голям негов принос се счита въвеждането на фул контакт или пълен контакт карате. Един от неговите ученици на име Боби Лоу пренася бойното изкуство на Хаваите, като това е първата школа на Ояма извън Япония. През 1964 година бива създаден световен главен щаб под името Киокушин. Същата година е създадена и интернационалната карате организация начело с великия майстор. От тогава Киокушин се е разпространил в повече от 140 страни. Сред най-известните носители на черен пояс са Шон Конъри, Долф Лунгрен, Нелсън Мандела и Джон Холър. Мас Ояма умира през април 1994, като завещава на света най-силовото карате. За съжаление, след смъртта му възникват много политически и икономически спорове и проблеми в сферата на Киокушина, които и до ден днешен не са решени. След историята на Ояма ще ви срещнем с сенсей Драгостин Балканов. Как се работи с деца и има ли интерес към това бойно изкуство, предстои да разберем веднага. За мен Киокушин карате е начин на живот, вече повече от 20 години. Занимавам с този вид бойно изкуство. В него включвам всичко. Поне за мен е едно от най-важни неща, които съм видял в живота. В смисъл, по някакъв път, който следвам вече 20 години. Занимавате се с деца, по-трудно ли е, отколкото да провеждате тренировки с възрастни и какъв е подхода към подрастващите? С децата понякога е по-лесно се занимаваш, отколкото с възрастни, защото възприемат новите неща много по-бързо, под формата на игра. Много са по-чисти към мен самия, смисъл като отношение. Няма никакви задни мисли. Например, ако им се скараш, го приемат точно като някакъв правен укор към тях. За разлика от големия човек, например, който си мисля, той не ме харесва или какво си. Но принципно работа за деца е трудно, но за мен предпочитана. Има ли интерес от страна на малчуганите и колко деца тренират във вашия клуб? Да, има интерес, не е като предишни години. В момента тренират около 20 деца в нашата зала. Но с тенденция да се увеличат сега от септември месец. Определено за деца, днешното поколение, което е в момента, е доста по-трудно да тренират карате. Значи аз когато започнах преди години, беше масово явление. Всички деца бяха позарици, особено по карате и всякакъв вид бойни изкуства. Докато сега има доста други изкушения и развлечения, които ни задържат това желание да стоят, да се мъчат в залата толкова много. Какви качества трябва да притежава едно дете, за да започне да се занимава с бойни изкуства? Най-вече упоритост и да вижда нещо негово да открие в Киокушин. В смисъл, че те за децата идват в началото и гледат просто много хора с бели кимона, не влагат никакъв смисъл в това нещо, но именно това дете, което види нещо за себе си, може да му хареса дисциплината, може да му хареса строя, може да му хареса просто иерархията, която се представлява в Киокушин. Просто нещо трябва да се хареса и това вече може да го задържи за по-нататък. А вие лично как успявате? Какви са похватите ви да задържите интереса на децата? Гледам със всеки някакво индивидуално отношение и да дам всичко от себе си. Те вече ако по някакъв начин реагират на това нещо, ако има диалог между мен и моят ученик, това е най-важно. Киокушин е най-твърдият и силов стил карате. Това не поражда ли агресия от децата и как я потискат? За агресия не може да се говори, защото точно тук тя се потиска и даже би казал се борим с нея, тя изчезва.
Защото идвали са много деца, които са имали проблем в семейството, в училище, някъде другаде, са били много по-агресивни. Като той тук, с упражнения, с педагогика по някакъв начин, успяваме да го претърпим това нещо, даже да изчезне. Аз самия, преди да запиша, бях доста по-буйно дете и вече колко години почти съм забрал за това нещо. Даже да ми се случи някакво нещо в извънредна ситуация, гледам да избягам от боя, от агресията. Така че гледам да го предам също нещо на останалите. Какви са възрастовите граници относно участието на състезания? Започва се от 5 години до края на живота може да се стига да имаш желание и да си имаш необходимото здраве. Как протича едно състезание при децата? Както при големите, по принципа на елиминация. Разделят се в потоци вече, но с много големи протекции. Значи, за разлика от големите, децата целите са окомплектовани с всякакви протекции, каски, протектори на крака, на ръце. И правилата са като големите, абсолютно същите. Само и да, времетраенето е намалено. 100% бой, няма ограничение на силата, всичко е фул контакт. Какво бихте посъветвали родителите, които искат да запишат детето си на даден вид бойно изкуство? Да го направят. Защото в момента, особено за момченцата, не искам да дискриминирам момичетата, но специално за момчета, както няма вече казарма, тук се научават на много неща, които в момента липсват на повечето младежи, така да кажем. Трябва да пробват дали за тях. В този смисъл той е като взаимоотношението при хората. Карате те избира и ти го избираш. Ако едното се избере, не става химията и така е при карате. Трябва да се пробва да се разбере да ще за тях. Какво трябва да търсят родителите у един сенсей, за да бъдат спокойни наистина за здравето на своето дете? Не знам. Това е строго индивидуално. Не знам какво търсят. Аз съм родител и трябва да запише детето си някъде на такъв вид бойно изкуство. Не знам, може би ще присъствам една-две тренировки да го някакви бегли впечатления, като психопортрета му прави дали е лут или нещо такова. Но ако е всичко нормално, няма проблем. При вас готвят ли се и по-големи състезатели, които участват по форуми? Да, тук в тази зала специално в момента няма много такива подрастващи, но в другата зала, там са част от национален отбор и също проекто национален отбор, има доста момчета, които там се готвят по-професионално. Мисля, тук е малко повече за масов спорт, там е по-концентриран за високо спортно майсторство. Какво е нивото на киокушина в България? Едно от най-добрите в света. Може би в момента има 3 нации, които се водят лидерство. България, Русия и Япония. Така че мисля, че сме определено един от най-добрите. Хареса ми тук дисциплината е хубава, уважението. Мислиш ли да се занимаваш по-сериозно и да стигнеш до състезание? Сигурно. Не знам. Не съм мислила още. Как се казваш? София Отега. А кой те доведе да тренираш карате? Мама. А от много време ли идваш тук в тази зала? Да. Харесва ли ти да тренираш? Да. Аз съм на 10 години, от 3 години тренирам. А какво ти харесва най-много в тренировките по карате? Ами силата, защото ставаш по-як. И това е. Вие сте родител, занимавате се с карате киокушин, а сте заедно и с сина ви, той също тренира. Какво ви кара да се занимавате с този спорт и да го доведете и него? Духа. Духа на будоките. Това, че те учи на дисциплина, на чест, на достоинство. Плюс това, за да издържиш на тази тренировка, трябва да си доста твърд и кора. Не трябва да стъпваме с обувки на терена. И защото това е неуважение към залата. Когато излизаш, се казва ус и се покланяш към залата. И когато влизаш, това е задължително, трябва да се прави. Успеха му е над 5,50. В коя категория се състезаваш? 25. И колко победи имаш? По джудо една, по киокушин една. А кой от двата спорта ти харесва повече?
И двата еднакво. Ти като пораснеш, искаш ли да станеш известен боец? Да,